Тестваме вайрал рецепти. За винаги търсите вие! The best omelette in the history of mankind. I mix one egg with one big spoon of mayonnaise. I whisk. I put it in a shallow kind of crystal Разбираш ли? plate. I put oil and butter a little bit. I put that egg mix of mayo and egg. I put it in the microwave 30-40 seconds. Oh my god, Joe. Омлет в микроволнова. И това е от Мишелин Стар готовач. Ще го тестваме ли? Да. Имаме яйце, майонеза, масло. Браво, дай ми това. И всичко това бъркаме. Така. Микроволновата за 40-50 секунди. Ето време е за тест. Така изглежда омлета. Не каза съм първи. Уникално е. Заслужава се. Уникално е. Направо да си свалиш шапката. От 1 до 10 колко? 5. 5. Да. Това е доста добре. Дай на оператора. Между другото, Поли е оператор. Как е? Аз съм доста впечатлен. Според мен се заслужава. Буквално за 3 минути.